Няма да се наложи много да чака. Ивана, пица поръча ли? Разбира се, че имаме пица. Пицата пристига след 20 минути. Точно, 20 минути съм си приготвил аз, точно на време съм го преценил. Окей, шегата на страна. Тази вечер си говорим защо като WordPress разработчи трябва да се ориентираме към e-commerce. И понеже не ви познавам всичките, какво правите, кой от вас е правил онлайн магазин до сега? С дигане на ръка или нещо? Няма значение с каквото. Вие, окей, супер. Перфектни сме днеска. Кой пазарува онлайн? Или да питам, кой не пазарува онлайн? Добре. Нека пробваме нещо друго тогава. Да. Става. Кой от вас е правил корпоративен сайт, фирмен сайт? Добре, масово. А кой последния месец влезна да разгледа някой корпоративен сайт на някоя фирма? Хора, вие сте направо перфектни бизнес to бизнес, разбирате ли? Обикновено не очаквам такава реакция. Така. Добре, супер, нека да продължиме. Какъв е? Само секунда, че си изгубих такова. Така, какъв е проблема? Проблем най-вероятно изобщо не съществува или поне не съществува проблем до момента. И тук ще направя една вметка, че днес няма си говорим за AI, както на последните всички конференции, които посетих. Също така, че презентацията не е направена с ChatGPT, въпреки че се справя доста добре с тази работа, а и също така и с генерирането на фирмени сайтове. Лично си поиграх доста да видя как се случват нещата и за ужас на някои хора се случва прекалено добре. Така, всеки започва кариерата си от някъде и е много важно тази кариера да не приключи от там, където е стартирал. Важното е да чувстваме все пак един прогрес ежедневен, който е да се чувстваме пълноценни в работата си и съответно как може да постигнем това. Така, първо, нека ви се представя, казвам се Богдан. Повечето ми приятели, както и повечето хора ме наричат Бобо и ще ми е много трудно да се представя без значение, понеже както някои от вас вече знаят, аз се занимавам с поне 3 тотално различни сфери в професионалната си кариера. Единият от кофаундерите на предишния ми аутсорсинг бизнес, вчера забелязах, че ме е написал Боби e-commerce Паша, не случайно, заради нещата, които се занимавам. Също така клиентите на моята e-commerce платформа най-вероятно мислят, че съм доста добър програмист, въпреки че аз изобщо не съм добър програмист от доста години. Колегите ми от Paysera ме знаят в офиса като досадния човек, който обикновено прескача продукт оунерите, чувърка, постоянно разпитва хората и най-вече дава зор да се свършат работата. За някой може да се забелязали, ако са отворили профила ми в Facebook, че реално имам танцова школа по свинг танци, с които се поддържам и реално в такава хубава форма. Заповядайте на парти в тази неделя. Може да видите за какво става дума. Така, но е толкова за мен, ще ви кажа какъв е реално моят проблем и моят проблем са паметниците. И именно, много често ни се случва да създадем за някой един сайт. Най-често този сайт е фирмен и какво става като го завършим, никога повече не ни се обаждат. Никога повече не ни търсят. Ако ни потърсят за какво е, най-вероятно е някакъв проблем и най-вероятно трябва да го решим веднага и най-вероятно клиента очаква това нещо да стане без пари, което предполагам би се е случило на хората тук. Ако не ви се е случило, това е перфектно, тотално различен експириенс от моя. Така. Тоест, правим едни паметници, които остават за цял живот, не се поддържат и най-доброто нещо, което може да се случи на тези паметници е през няколко години просто да бъдат изчистени.
Като доста често се случва и случая, в който почваме да създаваме нещо и то става тотално незавършено, защото клиентът е имал тотално различни представи от това, от което ни е възложил. Така, миналата седмица, реален случай, звънаха ми, препоръчали се ме, звъни човек, добър ден, трябва ми един сайт. За какво е този сайт? Ами този сайт ще е също като Mobile.bg, ама по-добро. И като човек от стартъп екосистемата, вече доста опити, като цяло в бизнеса, започвам. Добър ден, радвам се, че ви трябва. Вие имате ли бизнес план? Не. Имате ли някакъв ориентировачен бюджет? Като цяло мислили ли сте за монетизация на сайта? Не. Единственото нещо, което човека ми каза като изискване, единственото беше, ако може да е на WordPress. И най-вероятно предполагам, че това е защото това е единствената платформа за разработка на уебсайтове, което човека някога е чувал. И аз съм сигурен, че той ще си намери някой. Отказах му любезно на човека, без да си помисля. И какво ще стане? Ще създадем един паметник, който няма да бъде довършен никога и просто ще останат кофти чувствата между клиента и разработчика, който се е навил да го прави това нещо. Накрая ще има клиента: аз за какво му давах на този 500 лева, виж, нищо не ми е давал, пък младият програмист, будалата, който най-вероятно е в училище или в университета, ще си каже: аз, доколкото разбрах, той искаше блог и ще си качва обявите като блог статии. За жалост, аз също съм правил доста такива паметници в годините. Имам близо 20 годишна кариера с правене на веб неща. Едно време, когато един човек правеше всичко и тези хора се наричаха вебмастери. Така. E-commerce. Айде да видим сега, може ли да познаете кое е това нещо. Кой е този робот? Познавате ли някой от тези роботи? Това мисля, че е заплатки за ецване там за микрочиповете, нали? Това в средата. Точно така. До него имаме. Точно така. Най-дясно е Boston Dynamics. И до него са индустриалните роботи на които са. Точно. Ама то вляво къв е някакъв твой ли? Това са едни от първите роботи, които намерих, които са се използвали в автомобилната индустрия. Да. За жалост не ни е познат и вече е доста обсолит модел, така че не се използва. Имаше един български робот от... Мога да те свържа, много е готино, наскоро направихме събитие, малко хвърляне в страни на нещата. На събитие на фирма направихме робот, който да отваря питиета. Намерихме и робот, който пече кебабчета. Така че, само че решихме, че понеже таргет клиентите ни бяха хора от Германия, от Континентал, и викаме: айде, няма да са кебабчета, ще им отваряме швепс. Така. Добре, супер. Сега, за e-commerce малко. E-commerce е нещо тотално различно, както може да си го представите. Тук един проект трябва да е постоянно актуален, трябва да се развива, да е жив. И в момента, в който спре развитието на този проект, какво се случва? Много бързо почва да губи позиции, пазарен дял и най-важното, веднага всичко цъфва финансово, което се забелязва на момента. Като стане нещо, веднага се реагира. Как да го поправим това нещо, за да не се случва. Ме разбирате погрешно, в e-commerce също има доста паметници, но напоследък виждаме все по-малко такива. Просто хората се научиха как се прави бизнес с голямата конкуренция. Така. Предимствата, както в всяка една сфера, всъщност всички вие сте запознати, предполагам, с предимствата на e-commerce, изключително активна и развиваща се индустрия, всекидневно расте, не удря кризата, даже последните кризи напротив, имаме само растеж, като това беше първата финансова криза, която реално аз започнах да се занимавам през 2006 година с e-commerce.
Така дава много възможности за работа, имаме и много предизвикателства, които са. Но едно от най-важните неща, което е за мен, са реално различните компетентности, които ние може да придобием, когато се занимаваме с e-commerce. Понеже е доста тренди нещото и трябва да сме в крак с времето, ние трябва постоянно да се развиваме и това ни дава възможност да доразвием ценни умения, които ще бъдат все по-важни в бъдеще. Не на последно място, клиентите, не крайните клиенти, които използват сайта, а вашите клиенти, тези, които ви плащат реално. Тези клиенти обикновено знаят какво искат. И ясно е какво ще правим предварително, преди да тръгнем. Няма някакви грешни представи, с които да останем. Не ми се е случило да дойде някой, който да ми каже: искам да продавам онлайн и човека да не знае какво ще продава, каква функционалност му трябва, дали ще използва SPD аккаунт и всякакви други детайли. Той най-вероятно вече е помислил къде да взима стоката, къде да пласира стоката и т.н. Което съответно за мен е много важно предварително да знаем с какво си имаме работа. Така, няма да споменавам изобщо, че е прекрасна възможност, ако искате да работите за топ фирми. Бранш. Сега, предизвикателства. Както всяка една сфера има много предизвикателства, като конкретно в e-commerce много от тези предимства, които видяхте на предишния слайд, са и главните недостатъци. Едното от нещата са постоянното усъвършенстване, което определено не е за всички хора, или развиването на допълнителните умения, което може да е доста стресиращо за някой. Проблем солвинга, просто не всички хора могат да се справят с него, нямат аналитично мислене. Аз лично мисля, че тези неща по принцип трябва да ги правим в всяка една дейност на нашия живот. Без значение с какво се занимаваме, ние трябва да се развиваме постоянно, за да може да се чувстваме развиващи се, ценени и съответно да не намразиме нещото, с което се занимаваме. И последно поговорката: учи за да не работиш, не ни върши работа 2023 година за ужас на много функционери. Добре. Така, има ли друг вариант? Функционери имаш предвид такива дет кодят функции? Функционери не хора с функционално програмиране, а тези партийни функционери от едно време, които са сложени. Да. Както ние ги наричаме плафони. Натискаш, работи и свети, махаш ръката, спира да свети. Добре, има ли и други варианти? Разбира се, всички ние сме различни, имаме много различни цели, умения, виждане на живота, както и кариерни цели. Едно от нещата, като хубава алтернатива са стартъпите и предприемачеството, в което вие може да се докоснете до възможно най-много различни сфери на бизнесите. Като тук, разбира се, е ужас за интровертите, понеже трябва постоянно да комуникират с супер много хора и също така всичко да е напълно неизвестно. Но за тях имаме и тук много добра алтернатива – изследването и развойната дейност. R&D-то, ако искате да си чоплите вашето нещо, да се занимавате с роботите на Boston Dynamics, ако искате да програмирате роботи да обръщат кебабчета, перфектната работа и също така съм сигурен, че ще се развивате до живота. Винаги ще има нещо ново. Друг вариант, всичките buzzwords, AI, крипто, блокчейн, финтех, интернет на Things, headless, e-commerce и т.н. всичките неща. Всяка година има нещо. Ако искате да се развивате, хващате първото нещо, учите преди всички и съответно имате реализация на 100% и също така парите, които са в тази работа, са доста добри. Проверено е, мога да ви разкажа случаи, ако се интересувате. Разработка на игри, нещо много популярно от пандемията насам и същевременно позицията има доста приятели, които се занимават с разработката на игри. Те казват: това е възможно най-якото нещо на света. Интересувам се от игри, правя игри, в свободно си време играя игри. На последно място, 3 точки, оставам само вашето въображение.
вие може да намерите нещото, което ви кара да се чувствате пълноценни и да се развивате нататък. Сега, зарибих се. Виждам, че има хора с e-commerce, които се занимават. Надявам се на другите да са вкарал някаква идея, просто да тестват или да видят какво е. А за хората, които наистина се зарибиха и вече поназнаем от WordPress, имам чудесни новини. Тук може да видим данни за пазарния дял на различните платформи, като данните са актуални за 2023 и тези данни са само за Югоизточна Европа. Като тук прави впечатление едно нещо, че на първа позиция над трета от пазарния дял е от къстъм платформи, където реално и моя бизнес, основният ми бизнес. В България имаме доста програмисти, създават се доста платформи и бизнесите ги използват. Втората една трета горе-долу, WooCommerce, което взима. След това имате Ledge по-малко, Shopify и вече всичките други Magento, OpenCart, Wix, BigCommerce, Presta, отиват доста назад в много малък дял. Как седи картинката в световен мащаб? За жалост тук не могат да бъдат намерени много верни данни и това са синтезирани, които сме приготвили с колеги в Pacer. Като нещото сигурното е, че WordPress е просто пазарния лидер. И т.е. пазарен лидер горе-долу на половина на пазара. Тук съм дал 55% ориентировъчно, като втората най-разпространена платформа Shopify 38% и всичко друго вече отива в едноцифрените проценти, в ниските едноцифрени проценти, като тези данни тук са за големите онлайн магазини. Данни от Squarespace, Wix и т.н. не са предоставени, понеже са мънички магазинчета. Така, WooCommerce виждаме доста високи позиции, 55% и като си има предвид, че в момента активните магазини, които са по света, някой може ли да предположи колко са активните онлайн магазини в световен мащаб? Милиони. Може да са стотици, що? Над 26 милиона са, като никнат като гъби, буквално насякъде, като съответно комбинирано това нещо с парите, които са в e-commerce, които са в експоненциален растеж в момента. Това е една много добра кариерна възможност да се занимаваме с e-commerce. Така, как да започна? Вече го направихте. Ако сте си помислили изобщо за възможността, най-вероятно вече сте го направили. На първо място какво ви препоръчвам? С официалния сайт на WooCommerce, WooCom, инсталирате, гледате, има хубави туториали, за разлика от на WordPress съм по-доволен от документацията, която намерих там. Пробвайте, експериментирайте, после намерете някой приятел или познат, който има нужда от онлайн магазин. Имате доста хора, предполагам, които се занимават с нещо, произвеждат без значение бижута, крафтят неща. Свържете им една приятна работа, една полезна работа за тях. Това ще е перфектният случай, в който вие може да се научите на основните понятия. Какво е checkout, какви са payment методите, delivery методи и всякакви други подобни неща. А ако наистина ви хареса да се занимавате с това нещо и виждате, че е за вас, тогава DevBG, отваряте, пишете WooCommerce, WordPress или т.н. и кандидатствате по позиция. Търсят се постоянно разработчици за това нещо, като позициите не са само senior, което може само да ме радва. Така, и все пак, още веднъж ще повторя, e-commerce не е абсолютната истина и не е за абсолютно всички хора. Тук вие трябва да си прецените, да пробвате, да видите какви са вашите интереси, какви са... Разсеях се от пицата, май нещо съм прекалено гладен, да. Какви са вашите интереси,
какви са уменията и все пак кариерните цели. Така, и имаме ли някакви въпроси по това? Аз мога само да кажа, че съм виждал много сайтове, които са манджа с грозди. Според вас за какво се получават такива сайти? Сайтове, дето са манджа с грозди. Първо знаят, излизат някакви банери, там някакви хикщета, пълно с едни такива купи това, купи онова и не знаеш какво да си купиш. Така, На какво се дължи това? В смисъл... това се дължи главно на това, че работи. И в повечето случаи това, което виждаш като отвори първия поп-ап, втория, ремаркетинга и т.н. нюслетър, тия неща изобщо не идват от нас. В повечето случаи тия неща идват от маркетолозите, които с инструментите, които сме им предоставили, в случая Google Tag Manager, почват да ръчкат тотално неща, а най-тъпото е просто работи. Ако не подсещаме клиента 1000 неща, той няма да си купи, ще разгледа и така. Това е, нали, малко почва да ви прилича на кълпалъчърши на тия деца по сергийките долу в подлеза на гарата, дето има всичко вътре на 5 квадрата. Да. Клъвки за телефони. Точно така. За жалост, тук вече играе маркетинга основна цел и тези неща се измерват. Мога да кажа, че в сферите, в които аз работя и са, нали, най-големите ми клиенти, те не могат да си позволят такива неща. Общуват сериозно с клиентите си, нямат послания, нали, вау, виж това нещо, третото няма да повярваш на него, третия продукт ще ти промени живота и т.н. Нямат такива неща, както и бутане за нюслетери. За жалост, едно от, нали, поп-ъпите, които е за cookie policy покрай GDPR, повечето хора го правят прекалено кофти и това е защото използват готови плагини, които са. На повечето къстъм платформи го няма. Затова има адблокъри. Затова има и адблокъри, точно така. Аз такива изкачващи продавци не съм виждал. Да, ама сега в момента Google много мачка за това адблокър, иска въобще да го няма, постоянно ми се зарежда 6 прозорци на най-новия Google. Ама Google не наказваше ли тия поп-ъпи, които целият екран ти заемат? Нали, по едно време това беше някакъв тренд в Google да се бори срещу това. Да, за тези, имаше го като теоретично съм го чела, не съм... Това е информация преди 7-8 години и наистина го имаше интерстичесли, как се казва, тези дети взимат цялото нещо, които са влезнаха от мобилните устройства. Ние ги използвахме в предишния ми бизнес доста, защото това е монетизация на безплатни апове. Просто няма как да монетизираш безплатен ап без да използваш реклами, които са точно по този начин досадни. Някакви други въпроси? Да, сега като каза WooCommerce, нали, там има туториали WooCom. Аз си помня, че бяха някакви нинджа, ама сега трябва ли към тях някакви да се закачат приема нещо за маркетолози към този WooCommerce? Или просто си го инсталираме и той си има всичко? Ако имаш инсталация, която на WordPress, през admin панела можеш директно да си го инсталираш. В другия случай е просто, нали, да си свалиш, за да видиш, защото много често в клиентските сайтове нещо не работи. Зависи от хостинга всъщност. Тук спекулира, може би в повечето къстъм инфраструктура, където не искат да пускат FTP вътрешно, за да няма проблеми. Съответно, за да се инсталират и апдейтват неща. Инсталираш, веднага тръгва, единственото, което е, почваш веднага да се сблъскаш с първите понятия, които са начин на доставка, съответно, ако искаме да интегрираме Speedy, кой плагин да използваме, като в момента за Speedy и Zekont има само един работещ плагин. За жалост, на Тихомир Парушев е. За плащане вече, като си говорим, там нещата в България са доста по-лесни, защото се използва наложен платеж, пощенски паричен превод, но данни, които изкарахме доста обширни данни от Борика и също така от Pacer, са, че на българския пазар вече около 10% от хората плащат с кредитна или дебитна карта. Което
само да кажа за сравнение, миналата година този процент беше около 1%, може би. В комбинация многото нещо, което аз лично се занимавам да бутам супер много, е плащане с иницииране, директно Open Banking, ако сте чували. Имам случая, купуване, транзакция през уебсайта, 30 000 евро, такса 20 евроцента. Перфектно. Ако отидеш в банка, 1,3%. Как се нарича това? Open Banking. Да. А плагинче ли е за това? Open Banking е... да. Това вече е странична тема, някой друг път принцип бях решил да говоря по тази тема, нали? Но че не е момента. Аз повече от $10 не давам, така че... Какво? Аз повече от $10 не давам, така че... Не, тук става не мога да разбера за безплатни неща. неща. Има, нали, аз съм част от една фирма, която се казва Paysera, която активно бута електронното банкиране от 2007 година, преди реално да го има в Литва. И съответно ние сме една от двете фирми, които го предоставят за България, като това нещо е безплатно да бъде интегрирано и важното нещо е, че спестява много на бизнес. Като това е подходящо за продукти, които са с по-висока стойност, както в моя случай монетен двор продава инвестиционно злато, където транзакциите са в десетки хиляди лева. А има ли интеграция? Има интеграция за WooCommerce, да. Има за почти всичко като платформи. Въпросът е, че тук трябва, нали, собствениците на бизнеса да знаят какво точно се случват и дали наистина им трябва, защото ако са импулсивни покупки, 10-20 лева, 50 лева и т.н. по-скоро е едно неудобство, което е. Нали, и вече всичко идва от процента, защото стандартно банките за виртуален пост взимат по 1,3%. Най-ниският процент, който съм виждал в практиката си е 0,9%. А тук си говорим за такси, които са в рамките на 20 евроцента, примерно за транзакция, което е за неограничено количество. 30 000 евро, 20 евроцента. Мечта. Нещо друго, с което мога да... Това може да си го казал, докато взимах пицата, но от твой опит, кои са топ 3 най-големите грешки, които пускат хората, които си правят e-commerce сайт? О, това е... Които просто ти ги виждаш и ти бъркат. Ами, това е много хубав въпрос и тук много зависи на какъв етап си правят e-commerce. Защото ако си говорим, нали, примерно, човека никога не е продал абсолютно нищо в живота си и сега ще започнете първа бизнес в живота си и ще тръгне да направи първия си онлайн магазин, тогава случай е, че този човек няма да си регистрира фирма, което е първото нещо, ще реши да изпраща стоката сам, другото, което няма да се регистрира в НАП, което е задължение от вече може би 4 или 5 години да бъде направено и ще се срещне с всичките тези проблеми. Ако човека вече е продавал офлайн стока, има магазин, иска да се разшири онлайн, това е прекрасна възможност, реално. Доста бизнеси в пандемията го направиха, като някои станаха изцяло дигитални бизнеси, като затвориха офисите си. Тогава най-големият проблем, който винаги срещам, е счетоводството. Те казват, аз ще остана при същия счетоводител, който в момента ми отговаря за физическия бизнес, той разбира много, знае продукт, купувам, продавам и т.н., но той не е запознат с всичките наредби, които има, които са, примерно, при приемане на плащане, ако използваме само пощенски паричен превод, тогава, нали, примерно, на нас не ни трябва изобщо да даваме отчет в НАП, който се случва. Също така не ни трябва изобщо касов апарат. Може да имаме договор с доставчика Econt или Speed и те да ни изплащат парите, което е едно голямо удобство. Или съответно вече ако приемем плащане през виртуален пост, те продължават по стария тертип, което вече са в едно голямо нарушение. Защото те са длъжни тогава да издават касови бележки и няма да навлизам в другите счетоводни проблеми, но обикновено счетоводителите, които се занимават с офлайн бизнес, не са наясно. Те не се информират за това нещо. И първото нещо, което съветвам е намерете си добър счетоводител, който
има в портфолиото си онлайн търговия. Другото нещо, което виждам много често при големи клиенти, където реално и моят бизнес, те вече имат валидирана идея, продават, перфектно продават, искат да се развият и гроута, който правят, скачат на голяма платформа, която им струва прекалено много. Те не са направили тази аритметика или фирмата, която им продава, не е направила за тях тази аритметика и това нещо убива целия растеж и те трябва да се върнат назад. Лично аз съм работил по такива клиентски проекти, които голям маркетплейс вкарва над 150 000 евро, за да мигрира към друга платформа и в последствие се оказва, че тази миграция не може да стане и струва прекалено скъпо. Освен, че не може да стане и ще му върне една крачка назад в бизнеса му, това не става. Така че може би неправилния growth и избиране на грешната платформа. Видяхме в MarketShare, който е на платформите Magento, една прекрасна платформа, която обаче за жалост иска сървъри с по над 8 гигабайта RAM, за да тръгне изобщо. 6 е горе-долу минимум за тях се работи. И разработчици с 5 цифри. За разработчици да кажем, че не е задължително. Написани са нещата окей. Там може да се self-hostне, но главният Magento реално е на Adobe платформата. Adobe Commerce, мисля, че се казваше преди. Adobe Commerce? На Adobe Commerce, да. Това е Magento. Те искат всичко да си хоснат пред тях като инфраструктура, което е алтернатива като в WordPress. Влез си в админ панела, маркетплейса, купуваш си плагинчета, инсталираш си плагинчета и те работят, понеже там има малко по-засилен контрол за нещата, които влизат. Или поне това, което съм видял в опита си покрай разработката на официален плагин за Pacer. Аз имам въпрос, примерно сега правя статуи, нали, като вас. Паметници, да. Паметници, искам нали, да ги направя нещо да са по-модерни, обаче се чуда дали да кажем, примерно да ги пусна като статуетки за онлайн продажба в моя сайт. Така. Обаче се чуда дали да ползвам, примерно, Etsy или някакви други такива. Така. Сега има ли смисъл, ако си примерно производител на дребно, да си правиш WooCommerce в твоя сайт, примерно сайта да ни остане една лендинг страница, защото моят такъв нали, лендинг страница да препраща към, примерно, първоначална идеята ми беше там така, Kickstarter, сега идеята ми е Etsy така. Да, ами като човек, който се занимава доста време с стартъпи и фирмите ми са изградени на този принцип, винаги нещото, което казвам е пробвай. Не овер-инженирвай проблема да направиш Draminet сервер, съседи какво си, ще имам интеграция за всички държави. Варианта, който е Etsy, примерно, и други маркетплейсове, които са по този начин е прекрасно. Особено ако видя стока работи за това нещо. Проблема там е високите маржове, високите такси, които си взимат платформите и в последните проучвания, които гледах, това е основният отлив от маркетплейси. В сравнение с миналата година имаме нещо от рода на 26% от бизнесите продават и през маркетплейс, процент тази година по памет беше 22%. Основна причина за това високи такси, второто, което е бюрокрация за това нещо. Защото в Etsy не ти трябва нещо, това е доста добър вариант точно за такива нали, красни неща. Другото нещо пробвай в OLX. OLX имат и бизнес профили, които дават възможност на малкия бизнес да тестват. Най-малкото ако продуктите са такива, които се търсят. Нали, се търсят по такъв тип сайта. Другото нещо, което работеше, но за жалост затвори, ние път го дискутирахме даже тук е Facebook Marketplace. Нямало вече, не може да... Facebook Shop, не Marketplace. Facebook Shops, за жалост не може да го правим, но винаги може да си качвате продуктите и да тествате. Ако има интерес и има нужда от милиони такива статии и т.н., в момента в който ви трябва нещо, направете си онлайн магазин. Просто... През WooCommerce, извинявай, че те прекъсвам, може ли примерно само да се взимат като при-ордер или трябва да се направо да има ордер, направо продажба? Да е само заявка, примерно.
Има си... Разбира се, да. Мисля, че трябва. Влиза като такова, влиза като поръчка реално на статус и лобираме с това са продукти, които изискват, нали, се правят ръчно, всеки едно минава под специална процедура, спиране материали и т.н. Затова е, нали, срока на доставка еди колко си. Като проект, ако има интерес, реално ще ги изработите. Ако не, няма някакво ангажиране. Това е хубавото нещо, че няма договорно отношение като в магазина. Примерно да ми праща негова снимка, аз по негова снимка да му правя модел 4D, моделче паметник и да му го праща. Перфектно, Това да. става ли с WooCommerce? Да. Има плагини за това нещо, да. На които си добавяш, примерно, допълнителна функционалност, ако искаш да можеш да качиш снимки и някакви. Да, прием кученцето, да не е естетичен паметник, Да. нали би да е... Има доста... Определен текст, да. Да. Има доста такива, като добър старт за в момента имена не помня, понеже години не съм използвал, но ако намериш плагини за t-shirts или for t-shirts, там излезе точно това нещо и може да бъде обвързано с опции. Примерно, качваш си снимка и отделно с това избираш, примерно, размери и т.н. За чаши, за такива хавили, много ги поръчват. Добър вариант е... С един принтер да Да. Имам случай с клиент, който продава на 11 пазара в момента. Реално, когато започна бизнеса преди може би 10 години, ние започнахме с OpenCart, като тогава един лидер беше на пазара. И в последствие минахме на къстъм решение, но валидацията на идеята беше точно на OpenCart. Направена, видяха, че продуктите се търсят, съответно, че има поръчки, излиза рентабилна рекламата и производството в отношение с цените и съответно просто бизнеса скелна, като това е един от първите ми клиенти, които ми помогна реално да разработя много платформата и да добавя много неща като Stripe, DHL, пакета и т.н. неща, които са за извън България. OpenCart е доста ограничен, обаче пък няма проблеми с апдейти. Можеш един сайт 8 години, 10 да си го ползваш. Точно така. Точно да апдейтваш нищо по Да. Ние миналия път зачекнахме темата и разказах за... На WordPress, ако не апдейтваш, в един момент нещата ескалират и става страшно. Преди версия 5 беше абсолютно така. Да. Не знам. Зависи кой колко е намазал. Да. Добре? Ами супер тогава. Благодаря ви много за вниманието. Сега ще... Колко често се налага да пишеш PHP? Освен ли да ползваш готовите неща на WordPress? Значи аз... Някакви неща да се пишат къстъм по WordPress? Да. За хората тук, където повече пъти сме се виждали, знаят, че се хваля с това, че не ми се налага вече да се занимавам с WordPress нали, в ежедневието си. От това, което съм видял, нали, като съм помагал на приятелите, не ми се налага да пиша един ред код. Ако те искат да валидират идеята, правим нещо, готова темичка, 3 плагина, които са и това е. За да има нещо, нали, което да видим дали работи изобщо. Вече за другите платформи, тук хубаво спомена OpenCart. OpenCart пък има тяхна система, която правиш, казва се OC Mode, беше преди Wiki Mode, правиш едни допълнителни файлчета, които реално дописват в платформата, но не пишеш в кода на платформата. И това е много готино и не чупи изобщо съвместимостта. Много рядко се случва това нещо. Като плагин. Да, точно, които са отделни и те са XML файлчета, които са доста удобни. С единственото, което трябва да се запознати горе-долу с регулярни изрази, за да знаем къде точно да отидем и да допишем нещо или променим нещо по платформата. В ежедневието ми с основния бизнес, която е къстъм платформа за e-commerce, там ми се налага да пиша доста често код, но това е главно към интеграции нови. TBI Bank, сменят си платформата за последните 5 години 3 пъти, която е за кредити. Борика си смени платформата, Google Analytics, както знаете, наскоро мина в момента, Conversion API последните години и т.н. Но това е свързано с развитието на проектите. И доста често клиентите, които идват при мене,
те вече са спряли да имат поддръжка и се случва точно това. Един последният ми клиент буквално използваше WooCommerce и така беше намазано цялото нещо, че не можеха да интегрират Conversion API. Просто не работеше. Единственото нещо като решение беше през външно решение Gateway, което се казва, което обаче им струваше по $200, ако не се лъжа, на месец, което за тях беше много и същевременно не работеше толкова добре. Благодаря ви много. Малко повече се разпростяхме на 20 минути, надявам се да ви е било интересно. Мога да продължим с